Добре дошли на международното изложение Агра 2025 година в град Пловдив. Сега ще ви представя най-успешната земеделска техника и резервни части на фирмата Керем Агро. Керем Агро представя на изложението водещи решения за едно модерно земеделие. Заповядайте! Керем Агро представя Оздокен, Юналар, Хармак, Фортис, Оруч, Паксан, Арматрак, Итио, Тафе. Нашето участие си спечели интереса за най-модерна техника на Агра 2025 година. Ние сме на вашите услуги и на супер цени. Очакваме ви и тази година да ни посетите на щанда на Керем Агро срещу 4-та палата.